този теоретичен момент. Не трябва да забравяме и другия сценарий, че биткоините не генерират нужното доверие, не генерират в тази система, ако приемем теоретично, и фактически може да се окаже, че анализите, свързани с това, което казах, свързани с размислите върху паричната система и парите на Робърт, ще са коректни и днес. Тоест... Окей, две изречения. Идеята е, че не може да кажем, че защото Мизис и Робърт са счели, че системата е работила така на база субективната теория на човешкото действие на контрагентите тогава, че тя ще работи и в и днес. Вече тук възниква другия въпрос на база това, че да, биткоините са възможни теоретично да бъдат парилични според мен в бъдеще, но аз виждам някои много ясни и така категорични лично за мен проблеми, които лично според мен много трудно могат да бъдат разрешени, но ние вече ще влезнем в детайли. Благодаря ти. Ще пускаме мейлинг листа, който иска да получава информация за подобни събития, семинари, конференции, стажове и така нататък. Ако има желание да се запише, започваме от тук, ще тръгнем назад. Заповядай. Добре. Според мен дискусията дали биткоин е пари или не е пари, не е толкова материална, тъй като това зависи от самата дефиниция на това какво е пари. И дори не си представям един ден, в който днес няма да е пари, утре изведнъж вече стане пари. Вече има хора, които доказаха, че направиха такъв документален филм, живеят 3 месеца и пътуват по целия свят само на биткоини и се издържат, пътуват, летят, хранят се, спят в хотели и плащат само с биткоини. Така че дали е пари или не е пари, всеки за себе си може сам да реши. Едно от другите неща, частично не съм съгласен, държавата не може да го спре. И може да се окаже, че по-скоро държавата като институция няма да издържи в присъствието на биткоина, а не обратното. И другото нещо, което искам да добавя, всъщност е, според мен, това са парите на бъдещето, или колкото и клише да звучи вече, и то не след 50 години, а може би след 5 години. Всички ще ги използваме под една или друга форма. Дали ще бъде това биткоин или някаква друга криптовалута, не знам. Никой не знае, има все още много рискове и много варианти как могат да се развият нещата, но със сигурност това е технология, която е уникална сама по себе си, много бързо набира скорост и ще остане доста дълго време. Имаме нужда от това. Няма какво да допълним, защото беше толкова брилянтно за системата, че желая да само ще разбери впечатлението тук нататък. Значи сега ще преминем към въпроса, да. Само някои неща да помоля, за да не стане панаир. Тих панаир, за да може да се чуваме. Ако имате въпрос, дигате ръка, ако обичате. Ако искате да го зададете към конкретен панелист, може да кажете името, ако искате да кажете към всички, също е възможно. И ще ви помоля да са по-кратки, за да можем повече хора да минем през повече хора. Така, значи въпроси. Първо видях този въпрос, къде се почвам тук. Ще се представя Ангел Марчев. Тук малко помогна с залата, макар че очевидно не е достатъчно. Много благодаря. Нямаше. Имам въпрос в коментар, сигурно ще стане коментар, ако ти понеже даде за въпроси, аз сега взимам думата. Ще се възползвам от възможността. Ще се съгласа до голяма степен с прагматичната гледна точка на Благовест, която казва, че всъщност ние можем да копваме в теорията и в дефиниции така нали, много пъти, но де-факто това, което е важно в бизнес гледна точка, това, което е важно е как може да го използваме. И в този смисъл, аз ще задам такъв въпрос. Въпрос с световната, т.е. глобалната ликвидност. Мога ли във всеки момент да си купа или да размена биткоин срещу някаква друга валута, която имам дома? Отговорът е по принцип да. От всяко място на точка на земята, отговорът е по принцип да. По принцип, разбира се, в Афганистан още не мога. Нещо повече. Ако отида в Канада, имам банкомати, които работят биткоин. Имам биткоин сметка, вада по съответния крос курс, вада и с каква валута. Тоест, искам да кажа, че действително няма нужда да, моето мнение, прагматично, няма нужда да робим в
дефинициите толкова много, които очевидно на всичко отгоре се и противопоставят една на друга, колкото че това е разменно или платежно, ще тук може да чокнем пак, средство, което може да се използва директно, това е едно. И второ, с което завършвам, всички тия теории и дефиниции, което до някъде той каза, всички тия теории и дефиниции са писани в други условия. Тук имаме смяна на правилата, смяна на средата. Това нещо е дистръптив технология, по дефиниция от всяка. Това ми беше интересно. Още въпроси? Значи с банката ставаше въпрос. Казвам господина, че когато имате биткоин, няма нужда от банка. Наистина няма, в смисъл, дали наистина няма нужда от банка, аз искам да питам господата от австрийската технология. До това степен е възможно и смисъл и смисъл. Тоест не питате човека, който направи това поведение? Да, питам по-конкретно вас. Да, това е така. Без никакъв посредник може да извърши това. Да, знам, въпрос. Как това е банка, примерно, имаме банка, знаете, само банка за какво се използва. Знаете хората в днешно време как са свикнали, легално, в смисъл парите да бъдат легално уредени. В смисъл, смятате ли, че ще има пред биткоин пречка по същия начин да бъдат уредени? Говоря за наследяване, говоря за изгубване. За договорната характеристика точно по, но чисто договорно, законността едва не е заложена в кода. В смисъл, толкова е сигурно това нещо и така може да се туикне, да се направи за конкретната нужда, за която трябва. Било то за наследство или дори биткоин може да се използва за приема депозит, който ти го правиш за детето си, кой да го получиш като навърши 18 години и примерно може да го използваш да закупиш акции в някаква компания и така. Това е в самата технология за кодира. Да, няма да се нужда от банка за това. Да. И неговите приложения дори в момента ние не ги знаем всички. Те първо може да се развиват от такива неща, които дори в момента не можем да си ги представим. Едното от другите приложения е примерно заеми, които може да се осъществят през пръстения протокол. Като някой даде биткоин на някой друг, може да вкара информация в тази транзакция за всички детали на един заем. Това включва на какъв процент се дава заем, на колко време се изплаща. И хората може, като скинират блокчейна, да видят кой на кой дължи пари, кой на кой адрес на кой дължи пари. И съответно, дали хората се плащат на време на съответния адрес, на кой трябва да плащат. Ясно, това уредено. Само моля да не става за какви тази, за да може... Ако някакъв коментар има, дайте на директора, кажа, че няма възможност да кажете. Просто че аз... Така, понеже изслушах много внимателно и четирите тези, нямам абсолютно никаква идея за какво говорите от икономически гледна точка. Аз съм техническо лице. И понеже споменахте, че няколко пъти чух, че всъщност от техническа гледна точка нямате много идея за какво става въпрос, имам един такъв въпрос. От техническа гледна точка има два огромни проблема. Първият проблем е, че транзакциите са асинхронни. Защо са, какво означава да бъде една транзакция асинхронна? Означава, че за да се осъществи една транзакция по начина, по който си я представяте, трябва да мине време, преди да се каже да, тази транзакция е транзакция. Това е първият проблем. Тоест този проблем при едно масов адопшън, това, че нещо не се слуша веднага, всички знаем колко може да ни гаделичка и да ни дразни. Вторият проблем, как виждате, то е по-скоро вече въпроса ми. Как виждате проблема с изчезващите биткоини в кавички? Тоест всички знаем примера с Silk Road. Ако въпросният, нали, така интересен тип Рос Улбрихт по никакъв начин не предаде кодовете си, имаме на днешна дата от може би са около 100 милиона долара в биткоини, които те са изчезнали. Тя ги няма. Ви са унищожени. Ви са запалени. Да. Как бихте го коментирали? От икономическа гледна точка това ми е много интересно. Всички моите коментари са. Давайте подред. По въпроса за изчезващите биткоини, това е страхотно. Означава, че моите биткоини в джоба вече струват повече, отколкото преди се струват. Това е една естествена дефлация и всяка една единица ще струва все повече и повече в продължение на времето. Което е добре за хората, които спестяват, стимулира спестяването стимулира инвестициите и икономическия възход. Да. Другия първи въпрос само за... Ставаше въпрос за синхронността на транзакциите. Транзакцията поне се появява от другата страна веднага
Но ако става, ако става просто да си купим кафе или нещо малко, ням, мисля, че всички търговци биха били окей с това да, да поемат риска за себе си, че от срещната страна не е манипулатор и няма как да излъже системата. Ако става въпрос за големи транзакции, за 100 000 долара, примерно, нещо, което човек трябва да се чувства комфортно, може да изчака 2, 3, 5, 6 потвърждения, колкото е необходимо. А може в същото време да се надгради по някакъв начин нещо, което е към биткоин, или да се използва друга валута. То има. А, така, или да се използва друга валута, която може да е по-бърза. Лайткоин или нещо друго. Да, друг, повечето друг тип, хора да казват, че понеже над биткоина може да се надгражда и съответно ще има нови неща, които по-бързо могат да, да оправят такива бързи малки транзакции. Аз просто искам да кажа, че в една така нерегулирана среда на вече безброй други валути, ако верно има някакъв воден дефект от техническа страна, да, сигурно в биткоин ще се провали, но идеята вече съществува и според мен просто автоматично чрез конкуренцията ще се появи по-добър продукт, ако се наложи. И после какво се наложи. Аз дори утре да изчезнат едва не 80% от биткоините, които в момента са добити, тъй като в момента, както казахме, по-скоро е средство за размяна, това ще разклати сериозно доверието в конкретно в биткоина, евентуално може и в криптовалутите. Съответно, до така степен да ги разклати, че поне за известен период, ако не и за всякога за напред, нали, да никога повече да не се занимава с това. Тъй като на този етап, примерно 80% от биткоините, ако изчезнат, тъй като е ниска ликвидността, това сериозно ще се тресе от икономическа гледна точка системата. Но ако е придобил вече статут на пари, т.е. има сериозна ликвидност в системата, както знаем, нали, от икономическа теория, но нещо, щом бе пари, оттам нататък няма значение какво е количеството му на пазара. То се служи пари, докато прямо, напротив, не е намаляването на него от количество пречи на функционирането му, а увеличаването. Това е Владимир, ще кажеш? Аз мога да изреза съвсем накратко и да ви хвърля на вас теми, за които може и вие да си кажете мнението, не само да задавате въпроси. Лично според мен много ме притеснява анонимността на целия процес и възможността за такава голяма анонимност. Ние говорим, че се опитваме да излезем извън държавата, но не може да знаем със сигурност дали държавата чрез определени институции не участва в самото копаене на биткоин. Тъй като знаем, че трябва да има много сериозна ресурсна база в компютърна гледна точка, знаем къде са най-сериозно съсредоточените компютърни бази. Звучи малко в теория на конспирацията, но именно анонимността поражда ни подобни събития. И другите пера, които според мен така ме карат да съм по-скептичен относно бъдещото приложение и преминаване на статута като пари, конкретизираме теорията, защото все пак по вашата логика всичко е пари. Да, да, точно така. И облигациите на Coca-Cola също се случва. Сложността, както ти спомена много коректно, фактически много малко хора могат да разберат какво представлява самия код, какво представлява open source самата идеология. На крайна сметка това си близко познание. Стабилността на паричната база, Боги много добре спомена това, че може да възникват други валути, които да се използват паралелно заедно с биткоина, което си е възможно за едно инфлиране. Това не ли? Не го ли прави фиат в един смисъл? Ами? Мисъл като цяло крипто. Само да говорят за в определен контекст, да. Само ще ги изреда, за да може и нашите гости да си кажат мнението. Лимита, който пак е на база протокол. Фактически не мисля, че е либертарианско под никаква форма, защото идеята за това да има дадено ограничение в паричната база е свързано с това пазара ние да решим какъв ще е този лимит, а не да имаме определеното от някакви правила от някой. И завършвам с това, че все още не може да придобие биткоин един от основните проблеми, свързан с разчетната единица. Благовест спомена, че зададена транзакция е свързана с долари. В крайна сметка в момента долар е разчетната единица, а не биткоина. Това преобръщане е доста трудно. Имаме и тук ефекта на Кантьон и разбира се, ако направим една генерализация, лично според мен проблемът свързан с златния стандарт е, че той никога не е съществувал
в вида, в който примерно аз си го представям, 100% резервиране и 100% банково резервиране. Ако го има едно нещо подобно, мисля, че ще е по-стабилно от биткоина, но пък една система на биткоин със сигурност е по-стабилна от сегашната фиат система. Благодаря ти. Заповядай. Да, искам да добавя нещо. Казвам се Стефан, отскоро се интересувам от биткоин и въпросът ми е такъв, като разгледам историята на блокчейна, първите адреси, които са генерирани и първите изкопани биткоини са изпратени в едни такива адреси, като общата стойност е около 1 148 000. Като ако, да кажем, създателя, дали е Сатоши Накамото или се група от програмисти, развържат тези биткоини, по мои груби сметки те могат да занулят пазара от 5 пъти. Тоест цената да стане 0, след което пазар се качи. Тоест ако се изкопаят 20 милиона, да кажем, това са около 8% от целите биткоини, които са създадени някога. Тоест този човек може да се каже, че ако все още си пази правит киловете за тези адреси, ако биткоина достигне размера на еврото, той ще държи 8% от цялата тази стойност. Дали сте разглеждали историята на биткоина и какво мислите по този въпрос? Дали това може да се, да се каже, че е някакъв вид... дали създава дискомфорт, когато го използвате и какво ще се случи, ако, да кажем, той си пази една част от тези биткоини, създателя? Който има коментар? Според мен това не е проблем, това е нещо напълно естествено, което се е получило. Биткоин е някакъв експеримент, който никога не се е знаел и не е било сигурно, че изобщо ще събере критична маса, така че да набере популярност. И е нормално хората в началото, които са започнали да го използват, или самите програмисти, които са го създали, да имат най-много. Но пред тях седи един такъв проблем. Те имат сега, да кажем, 1 милион биткоина, които са на стойност 1 милиард долара. И те реално са доста богати хора. Обаче, ако те трябва да започнат да го продават този биткоин, да го конвертират в нещо, което да го харчат, освен ако не смятат, че стойността ще продължи да се качва и той има реална стойност. Така че ако смяташ, че има реална стойност и ще продължи да се качва, никога не биха продали наведнъж. И това някой да има, един участник да има 8 или 10% от цялата стойност на актива, не би било проблем в дългосрочен план за нито един пазар. Според мен хората зад Федералния резерв имат повече от 8% от цялото злато в света налично, но те не биха го продали за да го занулят, защото само те ще изгубят пари от цялото това нещо. Те биха продавали, ако искат да продават на етапи, и биха го конвертирали от един актив в друг актив, което несъмнено ще се отрази на цената, но няма да е до нула. Това не означава ли, че те пак държат контрола на тази валута? Тоест, както държат контрола на долара, така държат контрола на биткоина по този начин? Държат, може да се каже, че имат някакъв възможност за влияние на цената му, но контрола както да го държат на долара, не. За последните, долара е загубил 98% от стойността си за последните 100 години. Той, ако утре решат, могат да направят 3 пъти повече долари, отколкото има днес, и тотално да изчезне неговата стойност. При биткоина те нямат такава власт. Те дори до момента не са продали нищо. Неговият отговор. Лимитирането на обема всъщност до някъде гарантира популярност и гарантира доверие. Това е причината. На тази тема някой друг? Къде ти американски? Какво мислите за волатилността на биткоин? Виждаме едни от 300 долара на 800, после на 1100, после обратно. Това нещо не е ли притеснително като факт? Ако, примерно... Добра възможност за скалпиране на те, които знаят как. Ако се започне да бъде тук, или който се прави на тук. Ако искаме да го използваме като пари, наистина това не е ли проблем? Ами на този етап е проблем по-скоро от, как се казва, от трейдърска гледна точка, както и господина там каза. Чисто икономически, ако трябва да се запитаме защо има тази волатилност, примерно, защо не виждаме в Форекс с пазара, между коя е идея две валути, такава промяна, в която и двете посоки, нали? Има такава волатилност, именно заради ликвидността.
заради относително ниската степен на ликвидност. С нарастването на ликвидността, т.е. и какво се имаме предвид под ликвидност? Ликвидност имаме предвид на първо място най-вече, колко се може повече токи деноминирани в биткоин. Т.е. примерно колкото повече магазини онлайн и не онлайн почват да адоптват за като средство, в което те са склонни да продават своите стоки в биткоин, толкова нали, ликвидността ще нараства и съответно всеки следващ предполагаем трус, примерно защото Китай е забранил на банковата система да оперира с биткоин или американския конгрес решава да предприеме някакви регулативни такива намеси, няма да има такова голямо значение в тогавашния контекст. Иначе да, към този момент просто наистина ликвидността в крайна сметка наистина е относително малка и някакви събития, примерно Silk Road, когато го бяха сгащили, тогава очевидно пазара, нали, беше щел, че това наистина може да се счита за някаква виз заплаха и така беше. Това нещо като... Когато работим с една валута с цел бизнес, да речем, има нужда от предсказуемост. В смисъл, трябва да може да си направим бизнес план и да видим... да си направим сметките. Това нещо не... Не счупва да, всичко в този момент, който да не стане по-стабилна, няма да, как да бъде възприета, няма да бъде пари. Как да бъде пари? Те са свързани неща. С увеличаването на ликвидността ще се увеличат стимулите да се възприема все повече и повече от останалите хора, които все още се възприемат. Съответно ще се приближи към собствеността на пари, волатилността ще се намали и все повече ще почне да се използва в така наречително вторични функции, както каза Валя. Това са функциите за разчет на единица, т.е. бизнесите ще почнат не просто да продават соките срещу пари, а ще почнат да се водят счетоводството в биткоин. Ще почнат хора и индивиди да спестяват в биткоин, тъй като ще знаят, че стабилност, има стабилност на цената. Но това, нали, това е свързано с ликвидността. Боби, искаш да коментираш тема или... Има и решение на този проблем. Има една... Тук идват вече предприемачите и има една фирма BitPay. Се казва, те предлагат тази услуга. Ако аз съм търговец и искам да почна да приемам биткоини, те дори не минават през мен, минават през тях, те потвърждават, че е платено и на другия ден аз получавам същата сума, която е трябвало да получа в долари или в която и да е друга валута, без да нося никакъв риск от волатилност. И това удоволствие се струва 0,99%, което сравнено с MasterCard и Visa, които взимат 3%, PayPal взимат 4%, ако не се лъжа, е доста по-изгодно отново и човека не носи никакъв риск от волатилност. Занапред, с, както казаха те, с развиването на пазара ще има по-малко волатилност, това е естествено. Но за сега, дори ако някой не иска да носи този риск, пак може да се откаже от него. Това е един подскажен от някаква дама има въпрос. Да. Защото ЕСЕ ще се карат за квотите, да ги спазваме. Въпрос за... Дали има вероятно да скриват други валути, които да замесят биткоин, като например други онлайн валути? Въпросът на подобна по някакъв начин се приспособи към този начин на... Ако има друг вид конкуренция, това е... Да. И особено ако някой друг... Това си възможно за инфлация, по най-лично според мен. Не. Ако ще си... Не, фактически на нейния въпрос има много такива валути към момента, не абсолютно същия тип, но има много виртуални валути, не знам, вие ще се не се знам за нас то и така нататък, което със сигурност може да породи проблеми. Според мен това не е проблем. Проблем ли е примерно борбата между Chrysler и Ford или борбата между кои да е предприемачи, които се борят да вземат все по-голям пазарен дял в процеса на което те са създавали нещо по-добро? Да, докато се прави това нещо, има някакви разходи, има някакви грешки, има някаква волатилност, но в крайна сметка се получава нещо, нали, най-доброто, нали, за момента. Да, но криптовалутите може да има много сериозно сливане на самите характеристики. Фактически, както и ти споменах, че има даже прикачени към самия биткоин по-бързи форми, като литикоин и така нататък. Фактически, те са част от цялостната система. Според мен те са, алтернативните валути ще бъдат част от цялата екосистема. Те са нещо хубаво, те спомагат за иновациите, които да се използват евентуално в биткоина. Спомагат за нови неща, които да излизат и да променят цялата екосистема. Те са страхотна конкуренция,
биткоина като протокол може да се промени по всякакъв начин, стига да има консенсус от всички хора, които го използват, от всички хора, които го добиват по-точно. Така че ако има нещо, което трябва да се промени, те ще могат да го променят, тъй като е в интереса на всички останали хора, които участват в системата. Тоест, натурното количество губи своята концепция в нашата ти, ти си прав, но до някъде цялото нещо може да се разлее между повече от една валута и биткоин да вземе 80% от стоеността, други няколко, които са достатъчно добри и сигурни, а няма как 100 от тях да са сигурни, тъй като тук, тук вече има компютърната мощност, играе голямо значение за сигурността на протестната система. Да, само най-големите играчи могат да... Точно така, ще останат няколко, една-две, може би много... Както златото е най-доброто, най-доброто средство за спестяване, така среброто също е форма на пари, то не отстъпва и няма нужда да има само една крайна валута. Може да има няколко, които се конкурират по някакъв начин. Това е още по-добре за всички нас. Добре, имаме въпросите така. Като заговорихме за инфлация, какво се случва с тази екосистема, ако се постига някакъв технологичен пробив? Когато... Хакването го забравя. Когато изчислителната мощност... Тя се самокоригира. Как се самокоригира и кой, кой управлява тази промяна? Как се управлява промяната, когато изчислителната мощност рязко нарасне? И какво става тогава с добиваните биткоин? Не е, той е... Нека да дадем възможност на господин да кажа отзад и след това ще минем през панела. При минтинга, при майнинга, има сложен, сложен метод, който генерира си биткоини. При... Има няколко такива пробива до сега, които са били достигни. В протокола на самата валута е заложено, че на всеки две седмици се прави проверка колко бързо са били минирани биткоините. Ако се окаже, че се минират много бързо, в протокола автоматично е заложено сложността на този алгоритъм да се повиши, така че минтинга да е един път на 10 минути. Добре, въпросът е съвсем... Това е една криптографска валута. Значи всичко, което се криптира, по някакъв начин може да се декриптира. Когато изчислителната мощност скочи, значи ние в момента говорим, че това ще стане след 5 години. Някакви такива визии имаме. Това, което е било преди 20 години, примерно, спрямо днес при интернета, никой не може да го допусне. Няма гаранция, че след 3 месеца някой няма да излезе на пазара с разбиване на стандартните електронни подписи. Няма гаранция. Имаме математическа гаранция за това, между другото. Самата математическа система, която се използва за криптиране е доказано по математически начин, което едва... Че ще отнеме еди колко си време, за да се криптира. Не само това, че на, даже ако имаш да речем, например, на квантум компютри, които са, нали така... Квантум означава, че не работят по този начин, който работят компютрите сега, а имат възможност да работят по много по-бърз начин, което физически стига лимита на... Нали, това говорим вече за, за, за теории, които още не са развити, за да стигнеш даже на квантум ниво, толкова бърз, че да, да, да минираш биткоин, ще отнеме толкова дълго време, че времето, което ще отнеме, просто не съществува сената от момента, когато съм близнеци. Аз не знам, че представя за сената все пак, не? Да, 14 милиарда години, си ги гледа, защото няма сигнал. Нека само, нека само, не става такива скателоза. Който искам, нека математически начин, нали, е доказано. Тук сега ще има коментар. Мен ме притеснява именно това, че хем говорим за конкуренция, хем говорим за даден протокол, мен изучи повече като манифест, който ще се коригира на база консенсус, а както видяхме има и големи играчи, които имат влияние върху, върху общата маса, ако я счетем като база. Фактически от тук мисля, че се извъртява цялата идея, свързана с конкуренцията от гледна точка на това, че имаме протокол и ако се наложи, ще направим даден консенсус, с който ще променим протокола. От тук отиваме в траекторията, която фрибенкерите казват, имаме конкуренция на паричното предлагане, фиат валути и имаме една, една конкуренция, дори в този модел е по-устойчива чисто на теоретично ниво. А също така може да отидем и към разговорите, свързани с това, че ако централните банкери, 9-10 души, са морални, са така, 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 и не увеличават паричната база, ние сме окей. Свързано с протокол, с определени правила, свързани с това, че дадени правила, те се фиксират, пък после като има консенсус ще се променят, ако има някакво движение, това ми напълно точно като събранията на общата на централните банкери. А, да, много надали нещо. Да, заповядай. Само един въпрос имам. Господ,
към приеми, че Господ е с нас. Той тоталитарист ли е, заради е ограничил количество злато на планетата? Или тоталитарист ли е, заради е ограничил във всеки момент колко дървета може да има, съответно да ги усечем и да създадем фиат пари? Ще говоря, че винаги, когато ме попитат зали съм златна страна, казвам, че не. Категорично. Не, защо? Трябва да има конкуренция на база причина. Не, то така не всичко е ограничено. Да кажеш, че се са ограничили изкуствено. И как да не? Кой? Фактически ти участвал ли си в това нещо? Добре, ако беше примерно 100 милиона биткоина, а не 20. Тогава по-добре ли ще да се случва? Ако ги разделиш на 100 милиона... Ако е един от критерии, съответно трябва да го заспемате, ограничеността се трябва да се спрат на някой почетно. Количество ще да те задоволява. Как се върши? Нали, знаем, че няма значение какво ще е числото, ако в крайна сметка хората го адоптат. 21 може да е било любимото число на Сатоши. Това не е въпроса дали системата ще устойчива. Тя е устойчива именно по фундаментално. Иначе по твоята логика фиат парите са няма никакво. Значи аз само стига централните банкери да са морално етични към целевай. Тук може ли един... Само на контра точно на проекция. За да е читава една фиат система, трябва 89-те банкера да са... Не. Как се изрази? Разумни, честни и морални. Обаче фактът е, че достатъчно един да не е морален, за да срути системата. Не, не, фиат системата е срутена, не, даже аргументите не е точен. Дори да са деветимата, които са уникални, няма. Знамето е разпръснато и динамично, няма шанс. Това трябва да се определи от нас, от всички на конкурентен принцип. Именно затова за мен фиат системата е фалирала изначално. Аз не, под никаква форма не мога да се слове на фиат. Дори и тези девет банкета са уникални. Само да не става диалог. Да не имам възможност на другите хора. Може да си поеме след това в по-тесен кръг. Други въпроси? Заповядайте. Дали може да се обединим около тезата, че всъщност бъдещето на биткоина и неговата съдба не зависи от решението на европейците и американците? Защото в ръцете на 6 милиарда, които нямат достъп или имат труден достъп до банковата система. И в момента, за който ние си говорим и спорим за дефинициите и за рисковете, вече повече, може би от година, цяла Африка използва в MPay мобилната система за разплащане, която покрива повече от една държава. Същи тия африканци, които смятаме да останали, имат само по един телефон, използват биткоин, имат повече биткоин, отколкото Европа. Така че съвсем скоро това ще бъде основата за трансфер на богатство към Африка, към Китай, Индия и другите страни, които, както тук виждаме в нашия дебат, забравяме, че всъщност човечеството не е белия човек. Някакъв коментар? Мисля, че имаме съгласие, бро. Не смера си. Имаше тук концепция, която се изтъква в дебати, че разширяването на влиянието на биткоини ще дойде именно от така наречения развиващ се свят, а не от Западна Европа и Америка, където отпора ще бъде много по-сериозен. Много расизъм. Що да го нарича, ме не го развиваш. Европа какво да дебилирава? Добре, мейнстрим дефиниции. Като гледам времето, може да вземем още един или два въпроса, така че ако имате такива, заповядайте. Ако не, аз мога да се възползвам от възможността. Извинявай, да. Значи, аз само да кажа, че се занимавам с софтуер, каквото ми нещо бъде, разработчик съм софтуер. И биткоин аз го имам като за имейл протокола. Тоест, ще се появи Facebook, ще се появи нещо друго, което ще бъде по-добре. Това е трудно нещо, как ще се противодейства на това нещо. И другото нещо е, имам познати, които биткоин е супер, знаеш колко лесно може да бъде откраднат. Значи, както ще се взимаш всичките биткоини, нали, трансферираш си, правиш транзакцията някъде, където си искаш, и оттам вече приема някой град в Канада, ти обръща долари и си взимаш бърка. И това е абсолютно анонимно, знаете по друг начин. В смисъл, не че е абсолютно, не може да бъде постарело, но завуалирано е.